Диджея. Добре. Какво каза, че твоят телефон е по-добър, обаче знаеш ли какво става? Ако твоят телефон няма батерия, значи моят е по-добър. Пази, снимай с модо, да не умре батерията. Снимай с модо, да не умре батерията. Няма проблем, аз мога да снимам с два телефона. Добре, искам да ви представя претендентите. Добре, водещия, слушайте водещия, защото и той много се бие. Господин Ден и господин Никола, правим фейс-оф за хората, за публиката. Искам да видя кой ще е по-надъхан, кой е по-малко църка и кой ще носи G-дрипа. Кой ще носи 3G? Кое ще носи? Не чух. G-дрипа. G-дрипа. Не го закосва. Моля ви, дръжте дистанция. Хубав фейс-оф, момчета, хубав фейс-оф. Ойон, без спигане. Ау! Добре. Я да видим един фейс-оф на предмишници, защото мисля, че тук някакви имат църкашки предмишници. Я да видим. Свалете ръкавите да си види хубаво. Сваляме ръкавите. Ръкавите да си види хубаво. Точно така. Я към тази камера и обърнете се. Много яка снимка, жестоко. Предизвикателството, което беше прието преди 2 месеца. Колко? 3 месеца. Реално преди 2 седмици, ако трябва да сме нещо. Пускам таймер 10 минути за загравка, всеки да загравка. Матч за титлата на Супер G. Айде! Нашата федерация ще ви сблъска с двамата шампиони, които са доказали до момента стила си, начина си на игра, уменията си и невероятната си кондиция за подготовка в истинско състезание. Няма проблеми, това са малко технически грешки. Дами и господа, вечерта е подготвила за вас едно специално събитие. Тази вечер за титлата на Обединената федерация по G-дрип на света! Да, точно така. В десния ъгъл с тегло от 73 кг, майстор на тактиката и прецизността, с опит над 10 години в канадската борба и професионалните мачове в най-големи шампионати, безшумния убиец, вечния стратег, несъразмерно силния си за килограмите, шампионът на първа английска гимназия, Деян Кънев! Айде! Браво! Айде, Данка! В левия ъгъл с тегло от 83 кг. Той е специалист в играта отвътре. Китката е силна като челюстите на алигатора. Издръжливостта му е на световно ниво. Доминантният младеж от Овче купел. Представяме ви в левия ъгъл Колето Катана Пете. Айде, Коле! Айде, Колето! Добре. Айде. Да видим. Съдята преценява начин да си играе без музика. Давайте, чиста позиция, център, права китка. Не, така няма да стане. Ще кажа рефери сбит, ако продължавате да въртите. Рефери сбит. Диана е малко по-напред и работа малко по-напред. Хайде, как направиш човек, че не падна от постелката да се измурат. Няма проблеми, те си се бутат, аз само гледам какво правят. Това
този палец, пръстите. Да, пръстите, тук. Ой! Има ли пин? Няма пин. Аз не виждам пин. Аз не виждам пин. Ако не е фаул, поне един. Един фаул за Деян. Да, лакта силно му излезе. Един фаул за Деян. Сега се изпуснахме обаче. Първо Един фаул за Деян. Ако е страп, ще да е фаул тогава. Ако е страп, не е фаул. Ако е страп, не е фаул. Добре бе, хубаво, айде. Без фаул. Ама не знам как слагам. Така че съдията. И път бива поставена и на двете ръце. Само следващия сигнал на съдията ще определи този мой въпрос. Ще намери отговори много бързо. Да видим. Сега просто вкарим да правим тук. Така. И все пак става въпрос за G-дрипа. Става въпрос за G-дрипа. Да. Точно така. И майчето е съгласна. Правило на празденъка. Последна дупка на страпа остава само да бъде затегнат. Нещата са почти... Изглежда обещаваш този път страпа. Да. Сложене. Камерите снимат. Състезателите се почет. Камъните падат. Любимците се кефят. Камерите падат. Жените се мокрят. Жените се мокрят. Стегнахте ли? Прекрасно. Първи. Дайте да гласи. Добре, Първи двубой от G-дрипа. Съдията ще сложи. Прави супер грипа. позицията. Играчите дали слушатели ще се правят над досадни и отворени. Китка, колко китка? Китка, така. Добре. Слагам ръцете отгоре, не мърдай от китката. Колю, не мърдай, вече мърдаш от китката. Колю, вече мърдаш от китката. Съдията има забележка към състезателите. Дай! Айде! Деян Кънев с 1-0. с каква маневра? Как го преодоля? Първи рунд за Деян Кънев. Първи рунд за Деян Кънев. Публиката 0-0. не очакваше може би точно това, но и определено има хора, които подивяват в сцената. Браво на Деян Кънев. Той за втория старт. Двамата играчи се приближават до борда. Играчите да се концентрират. Мажат. Това е какво? Чок ли му се казва? Чок, мажат, чок. Чок, мажи го този чок. Чок го намажи този чок. Това го, дами и господа, се слага проста причина, за да не им се плъзгат ръцете. Ако не сте ли още... За това верно ли не го хвана камерата, че е чок? Хвана го. Чока, аз го снимах и ще напише стрелка чок. Сега състезателите си гледаш готови. Публиката е доволна за матча, много хубава игра, момчета. Концентрация има между двете страни. Да видим сега кой ще излезе на върха от грипа, който съдията Даниел Милев ще им бъде поставен. Стенпол, браво. Ако се чувства толкова и двамата. Трябва да им старт все пак. Не е добре обаче така. Палец. Трябва да им старт все пак. То ще има старт. Въпросът е, че искам поне палците да се виждат. Нищо не виждам. Нищо не се ския така. Не, това е абсурден грип. Това е абсурден грип. Палец се вижда. Кой двамата се чувстваме добре. Тук Там да има... да гласиш. Така ще рефери с грип. Съдията прецени... Искам просто да... Съдията прецени... Затворете се сами още веднъж. Просто не си закривайте палците. Също. Съдията реши, че трябва да се намеси, тъй като вижда некоректно затваряне. Играчите леко протестират, но всичко е с цел по-добра и по-хубава игра, така че слушаме съдията абсолютно всички. Играчите се наместват, Добре, харесваме китка и отвори още малко. Добре. Ready? Go! И двобой започва. Заключен. Колето взима заключение. Не, Деян много кичи масата. Това тук според мен. Беше взет от Никола Петек, a.k.a. Шмакадама. 1-1 резултат, играем Best of 6. Best of 6 за дамите и господата да знаят, които са по телевизията. Трети рунд. Съдията решава, че този път няма да остава състезатели. Те сами си фащат ръцете, а ще бъде наложен рефери с грип. Има съпротивление между двамата играчи. Никой според мен не е доволен в момента, пак се на другия. Двете рамена напред. Връщим ръцете, брат, аз се мога да се оправя с двамата и да ги нагласям и да ги гледам и да... Гледай, защо да сляза от микрофона на вата на Цеца Мецата директно на ринга. Какъв коментар така ще ви пада китките, брат. Така стойте и двамата. Слушайте не ме бутеш, ще ти дам фал. Следващото бутане на китките. Ама давай им фалове, разбира се. Те затова са фаловете накрая. Хайде сега прочвайте да се хващате, а не да се грабите. И стойте тук на центъра.
Добре, тогава да ми фащаме палците. Съдията определено. Фащайте палците. Определено беше изнервен. Но след Колю, малко тежки думи, където е центъра, брат. след малко тежки думи, кой знае, може скоро да се наложи да бъде наложен фал на един състезател. Затвори ги. Дай! Почва турнира. Дянката отново влиза с хубава маневра. И затваря по абсолютно същия. Две на едно за Дянката. Част на Дянката много да успее да пребори Колю Майче. втори път по този начин. Много впечатляващо. Резултатът е 2-1. Дянката се приближава с всяка минута по-близо до шампиона на този двубой и G-Drip. Титлата на G-Drip-а. И G-Drip адвайзера, защото си адвайзер, адвайзерш ги другите хора ще слагат G-Drip-а. Да. Накрая го правя моден дизайнер. 20 секунди, майче, до четвърти рунд. Седни. Вече са на масата. Браво, бе, ти си най-хубавото умно куче. Няма ти гледаш на масата. Чок, гюзелате. Слагат си чок. Чок. Ако не знаете, Това е чок. това е чок. Така. Добре. Това беше гонга за четвъртия рунд. Точно така. Сигналът е бит. Хайде пак, момчета, браво. Това е център. Благодаря ви, че ме слушахте последния. Само настъпете малко, аз ще ако може. Давайте, вие вече имате тактика. Битка между двама състезатели и битка с двама състезатели, за да предостави най-хубавия матч и най-хубавото зрително представление, което може да бъде представено от професионално ниво на спортисти. Точно така. Готови? Старт! Колето, обаче Дянката успява да заключи. Колето обаче дали ще отвори? Дали Дянката ще успее да го отвори и дали Колето ще успее да отвори Дянката? Дянката заключи в тази фаза е ужасен. Колето слизи на Кингс Мув. Колето вади хубав Кингс Мув дори. Дянката обаче също държи. Браво, бе, Дянка. Това беше професионал матч. Много красив матч. Браво, момчета. 3-1. Не са виждали такова нещо. 3-1 за Дян Канев. Това го правите за името на хубавия спорт. Браво, момчета. Определено беше хубава Няма битка. 6-5. Коментаторе, как мислиш мина двубоя? Наистина много красиво изпълнение. Двубоя, да. Двубой интересен. Горе-долу очакваните тактики биват приложени от състезателите, но все пак това са им най-силните страни, така че Да, да видим. тестват се. Много е интересно, защото Деян Кънев в момента води с 2 точки, това наистина е така. Но, доколкото знаем, Никола Петек, той е една идея по-издържлив. Той има една идея повече жилка в себе си, което много зависи от следващата игра как ще протече. Да. Любопитно е следващия. Според мен Колето вземе ли следващата игра, той ще има предимство, нищо, че е с една точка по-надолу. Нищо, матчът е решаващ, когато е чак Best of 6. Да, Best of 6, точно така. Да видим, много зависи сега. Както срещу Ирбис, вие победихте в последната минута. Правилно. Така. Много ми е, любопитно ми е. Съдията го е казал. Съдията принуждава Никола Петри да сложи тениската. Да, така е, получи жълт картон за тениска. Интересно, много в момента ми е интересно каква стратегия ще използва. Каква стратегия ще използва Никола Петек, за да контрира това хубаво заключване на лакътя с рамото на Деян Кънев. Това просто е много изработена техника, явно от състезателя и... Ще има ли център? Или още не си? Къде е център? Ами със сигурност не е там. Нагласни тогава, на къде отидеме? Left, right, къде? Не си карайте! Ами, кажи ни на къде? Кажи ни на къде? Ти ни се карай тогава. Вие почти сте ги затворили вече. Така ще ви се карам, ама вие искате фейер матч да играме, не мога така. По-къндяне, така е. Определено се усеща напрежение, в момента. Търсим чиста игра. Търсим, разбира се, винаги търсим чиста и Добре, справедлива игра, но с леки. Добре си. Чиста, и мръснала е, човек. Мръсната игра понякога е много интересна. Не мръснала си игра, мръсника, си хитрец. Да си хитрец. Си хитрец и да знаеш кога леко да измърсееш. Това е много ключов елемент, според мен, във всяка една игра. Всяка една игра. Това много шампиони ги мразят. Мразят ги, защото знаят точно знаят тактиките. Да, точно знаят, което другите не знаят, че не го знаят. Разтръските ръцете. Това е добре. Правим реферис грип, бързо, ефективно, слушайте ми. Това е. Айде, момчета.
Съдията е готов да наложи рефери с грип. Да. Двамата се загвездили в тази маса. Тук, брат. Като майка, която люпи яйчица. Така към тебе. Пада ръката да. Просто феноменална гледка, дами и господа. Феноменална гледка. Добре, така добре ли е височината? Добре ли е височината? Да. Затварям палци. Китката. Добре. Искам да затворя ръцете. Първа ден. Всеки път първа. Искам да затворя ръцете и тогава да изчакате да видя дали виждам палците. Не, да, тук, среда, център. Гол! Коло жмака дама излиза и влиза директно през вратата. 3-2 резултат. Тук вече ми се докосна рамото до ръката. Колко резултата? Резултатът от съдията вече е твърде потвърден. 3-2. След видео реплей на ситуацията на slow motion дори беше потвърдено, че играта е чиста. Никола Петък се завръща точка по точка. Борба. Жестоко. Тази... Сега останало още малко чок за другата игра. Може малко чок. Да. 3-2 и играта продължава Best of 6. Ако тук Никола вземе тази точка, ще има 7 игра. Звънеца за влизане в ринга. Двамата ни бойци. След 3-2 продължаваме.